Докато светът посрещаше 2026 година с фойерверки и шампанско, големите китайски градове потънаха в тишина. По улиците празнуващите бяха посрещнати от полицейски блокади. Най-абсурдната гледка, стотици полицаи, хванати за ръце, обграждат статуята на Сун Яцен Нанкин. Пазят бронзовата статуя от гражданите, сякаш тя ще поведе протестите. Тази снимка стана символ на параноята на комунистическата партия. От Сиан до Шанхай властите издадоха заповеди. Никакви празненства. Без обратно броене, без светлини шоута, дори балоните са забранени. Официалната причина – безопасност. Истинската причина – страх. На фона на икономическа криза и рекордна безработица, партията знае, че голямата тълпа лесно се превръща в протест. Вместо честита нова година, те се страхуват да не чуят долу ККП. Затова превентивно убиха празника. Но хората не се подчиниха напълно. Ханчжоу, въпреки изключените екрани за обратно броене и полицейските кордони, тълпата все пак си направи собствено броене. 4, 3, 2, 1, точно в лицето на униформените. Абсурдът на войната срещу пиратките продължи през цялата новогодишна нощ. Видеа показват как полицаи гонят тинейджери като престъпници, само защото са запалили фойерверк. Китайската хилядолетна традиция на фойерверките сега се третира като престъпление. Анализаторите го наричат охлофобия – панически страх от тълпи. В интернет се шегуват, че за режима площадите са само за военни паради, но не и за забавление. Местните власти са фалирали. Нямат пари за нищо, но за полиция бюджетът е бездънен. В крайна сметка, новата 2026 година разкри реалността. Стабилността е само фасада. Ако един режим трепери от страх при звука на смях и фойерверки, колко силен е той наистина? Girls with their nails done now.